Драги зрители, намираме се в столица София, квартал Хаджи Димитър. Тук системата на номерация е така добре разработена, че един необучен търсач може да изпадне в пълно неудомение психическо разстройство. И ще кажете защо? Защото нему не са известни основните методи за търсене на адреси, а именно метода на Нейгаус и Штрокхайер, както и координатната система с куче. Смело мога да потвърда, че разработеният от мен и току-що патентован метод на безконечните елементи се явява връх в съвременната световна адресология. И в какво се състои същността на методиката, другари? За да открием действителния номер на този блок, взимаме неговата имагинерна стойност номер 132 в съседство от 26-ти блок от 14-та поредица и съседния 26-ти непълен последен и улица 535, бивша 142, като коефициенти безселови. При Вайбуловото разпределение откриваме какво? Че всъщност от блок 132 се крие блок 69 от комплекса Тракия Пловдив.